по небе. Тарантуло, явиш отгоре на тебе, той македонска мастия, македонска курва. Ами да ти кажа, аз вече му проверих профила. Петровски се казва. Да, голяма мастия е. Вече му проверих профила, видях. Само за хуй ще приказва, само хуй ще има в устата тя. Ама защо се заглушил ми да не говори тук, да го чуем гласа му? Тот сега в момента лапа корови, три корови наведнъж ги поела сега. Лапаш ли ма, Петровски? Дълта в момента и не може да говори дълта. Какво направи, бе? Защо се изхарчи толкова? Смайо, ти какво направи, бе? Как си, бе? Да ти го Игнатов не фърли турат такива силата, бе? Игнатов, Ще ма Тарантуло, както си ма знаеш от вкъщи на работа, от работа. Игнатов. Стига, Игнатов, не се харчи, моля те. Кажи му, че съм му сърдит. Оле, дай ти на